На 4 декември вие сте с новините на телевизия Хасково. Добър вечер. Вижте по-интересното от деня накратко. Общински съвет Хасково избира заместник-председател и постоянни комисии. Какви са предложенията? Община и фондация с доброволческа инициатива. С народен обичай почетоха Света Варвара, жители на квартал Болярово. Общински съвет Хасково избира заместник-председател и състав на постоянните комисии. Предложенията ще бъдат гласувани на насроченото за следващия петък, 11 декември, редовно заседание на местния парламент. Общинският съветник от ГЕРБ Митко Полихронов да стане заместник-председател на Общински съвет Хасково. Това предлага в докладна записка председателят на местния парламент Таня Захариева. 10 постоянни комисии ще има в новия Общински съвет. На 6 от тях политическа партия ГЕРБ ще има председател. Предложенията са за Щеро Янев, комисия по общинска собственост, Даниел Гаргов по бюджет и финанси, Антон Иванов по ТСУ и транспорт, Динко Петров по земеделие и гори, Златка Караджова по здравеопазване, екология и социални дейности. Димитър Шалапатов ще оглави комисията за конфликт на интереси. Останалите 4 комисии си разделят другите политически партии и коалиции. Да оглави комисията по обществен ред и законност е предложен Исмаил Исмаил от ДПС. По образование Деян Янев от Реформаторския блок. По евроинтеграция Росен Пеянков от Сряда 7. По спорт Александър Калемджиев от Народен съюз. Редовното заседание на Общински съвет Хасково е насрочено за 11 декември. На него общинските съветници ще разгледат общо 29 докладни. Делото за катастрофата на Хасковския булевард Георги Сава Раковски, при която на 6 май миналата година загина Павлина Сталева, бе отложено след искания на адвокатите на роднините й. Насрочено е ново за 12 февруари до година. По време на заседание пред Хасковския окръжен съд бяха разпитани вещите лица и обсъдена комплексната експертиза. В хода на заседанието адвокатите поискаха отвод на прокурора Дарина Славова и извършването на повторна съдебно-медицинска и автотехническа експертиза. Съдът не уважи искането за отвод на прокурора, защото от самото начало Славова е наблюдаващ прокурор. Искането за допълнителна комплексна експертиза бе уважено. Припомняме, че на 6 май миналата година загина при катастрофа хасковлийката Павлина Сталева. Тя бе в такси, шофирано от Пламен Кочев, който при опит да завие към улица Дунав бе засечен от Хонда, управлявана от Кристиян Колев. Двамата шофьори са подсъдими за смъртта на жената. Книгите да бъдат достъпни до незрящите хора. С тази доброволческа инициатива Община Хасково и Димитроградската фондация Подари усмивка подават ръка на хората с зрителни проблеми. Кампанията стартира в навечерието на Международния ден на доброволеца. Идеята е желаящите да се включат в инициативата да изпратят аудиозапис на любимата си литературна творба, прочетена от тях. Доброволческата кампания представиха на пресконференция днес заместник-кмета на Община Хасково Милена Трендафилова и председателя на Димитроградската фондация Подари усмивка Наталия Делчева. Искаме малко предварително да отбележим Деня на доброволеца и се включваме в една инициатива. Целта на срещата ни е да популяризираме самата инициатива. Инициативата всъщност не е само наша, ние се включваме към една друга организация, нарича се Подари ми история. Инициирана е от Международната награда на Херцога на Единбург и всъщност представлява следното. Доброволци записват и правят аудиозаписи на книги, разкази, стихотворения. Разбира се, трябва да могат да четат добре, с добра дикция. Аудиозаписите ще бъдат предоставени на хора с зрителни проблеми. Всеки, който иска да се включи в кампанията, трябва да изпрати на имейла podarimihistoria@gmail.com аудиозаписа. След обработката му ще бъде качен в виртуалната библиотека на сайта на Фондация Подари усмивка. И после ще бъдат предоставени на такива хора с зрителни проблеми, насочени са към всякакви възрасти, деца и възрастни хора. На първо време, по всяка вероятност, тези аудиозаписи ще бъдат качени на страницата на нашата фондация, за да може хората да имат свободен достъп през интернет до тях. Ще бъде създадена такава аудиобиблиотека, до която хората да имат по-голям достъп, но на този етап има много малко произведения, които са в някакъв готов вид. Затова имаме нужда от помощ.
набираме доброволци, за да се случат тези аудиозаписи. И в същото време искаме да отбележим 5 декември и да призовем хората от град Хасково да доброволстват и да помагат на хора, които имат нужда. Да си доброволец е призвание, а удоволствието от всяка подадена ръка е награда за това, сподели Татяна Димитрова, един от 34-те доброволци на фондацията. Тя е собственик на фирма, но успява да съчетае работата си с добротворството. Лично моята мотивация, аз имах един период, в който имах свободно време, знаех, че трябва да правя нещо, но не знаех какво. Исках да помагам по някакъв начин, не ми беше ясно в самото начало, така в последствие, ровейки си с интернет пространството, се попаднах случайно на Наталия, запознахме се и оттам нещата заработиха. Мога да кажа, че почти няма инициатива, в която да не съм се включила по един или друг начин. Това е моят начин да релаксирам, зареждаме. Радваме се за това, че общината и ръководството са отворени към съвместна работа с неправителствените организации. Ние от нашия опит през годините можем да кажем, че доброто сътрудничество с местната власт всъщност ражда страхотни инициативи, които достигат до хората. Насърчаваме колегите си от неправителствените организации, които са в Хасково, да търсят сътрудничество. Вярваме, че общинското ръководство ще приеме такова партньорство и сътрудничество, защото нещата наистина могат да се случват по най-добрия начин за хората. Първи в инициативата "Подари ми история" са заявили участие седмокласници от Димитровградското училище "Алеко Константинов". Ред е на добрата новина. Да дариш обич е скъпоценно. Това твърдят доброволците при Младежки център Хасково. Днес те изнесоха празнична програма в дневен център Марина. Доброволците зарадваха обитателите на дома, като им подариха балони с усмивки и коледни сувенири. След това заедно те украсиха елхата на дома, която се превърна в истинско коледно бижу. Към Младежки център работят младежи доброволци, работят на доброволни начала и тяхната е идеята да извършим едно дело на добра воля, едно добро дело по случай празника. Разбира се, трябва да учим младежите на това, че редовно трябва да се правят добри дела, хуманни дела. Децата избраха да дойдем тук, да посетим дом Марина, като решиха, че най-доброто, което могат да направят за тези деца, е да им дарят обич, така че ние даряваме обич. Валерия Миладинова е доброволец към Младежки център от 4 години насам. Споделя, че това й харесва, защото да подариш обич, по думите й, е най-скъпото нещо на света. Миналата година, на този ден, на Деня на доброволеца, отидахме в старческия дом на Хасково. Подарихме на възрастните хора книги, пак така им изнеснахме шоу, пак имаше флашмоб и те пак много се радваха, както днес. На този ден обичаме да правим хората щастливи. Международният ден на доброволеца се чества за пръв път през 1985 година по инициатива на ООН, когато Световната организация приканва правителствата и неправителствените организации във всички страни да изкажат уважението и благодарността си към доброволците и да дадат по-голяма гласност на дейността им. Доброволци от Димитровград ще бъдат отличени със званието "Рицар на добрата воля". Традиционните награди ще връчи фондация "Подари усмивка" на 5 декември в клуба на дейците на културата от 17 часа. Инициативата в Димитровград, която ще проведем, се провежда за 3-та година, в която официално изказваме признанието си на доброволците ни. 5 декември е Международен ден на доброволеца. На този ден ръкополагаме рицари на добрата воля. Предишни години рицарите ни са трима рицари имаме до момента. Едно момиче, което вече е в Англия учи, и другите 2 доброволки продължават да бъдат активни и след посвещаването в рицарство. Тази година ще имаме нови рицари, които ще ръкоположим. Иначе най-общо е
празник за доброволците, на който искаме да кажем благодаря за целия труд, желанието, ентусиазма, времето, което отделят и лишават всъщност близките си с цел да помогнат на хора в нужда. Научиха ли се димитровградчани да доброволстват, т.е. да помагат на такива инициативи? Благодаря. Щастлива съм да кажа, че димитровградчани откликват на много. С годините се увеличава броя на доброволците ни. Към този момент имаме 34 човека, които официално доброволстват към организацията. Имаме, разбира се, хора, които се включват инцидентно в различни инициативи и даряват различни неща. Хубавото е, че димитровградчани се научиха да даряват неща, които на пръв поглед не са им нужни, но искам да им благодаря и да кажа, че всъщност те се научиха да даряват неща, които не са им толкова необходими, но биха били от помощ на хора, които имат нужда от тях, но ги даряват в вид, който може да бъде използван. Защото и в началото, а и от колеги сме споделяли горчивия си опит, че обикновено се изхвърлят боклуци и неща, които не са годни за употреба. Но така може би успяхме да възпитаме съгражданите си в това, че хората в нужда не са второ качество. НАП Хасково напомня, че лицата, работили по трудови правоотношения през годината, могат да ползват данъчните облекчения за деца чрез работодателя си. Срокът за представяне на необходимите документи пред работодателя е 31 декември. Възстановяването на надвнесената сума от фирмата или предприятието работодател ще спести на лицата попълването на повече документи и идването до НАП. А освен това, изплащането ще стане още с възнагражденията, полагащи се за месец декември. Срокът за представяне на необходимите документи пред работодателя е 31 декември. Когато лицето има доход от друг източник, хонорар, авторски възнаграждения, наем и други, облекченията могат да се ползват и с подаване на годишната данъчна декларация за настоящата година, като крайният срок ще е 3 май 2016 година. Данъчните облекчения за деца дават възможност да се намали сумата от годишните данъчни основи в зависимост от броя на децата. 200 лева за едно ненавършило пълнолетие дете, 400 лева за 2, 600 лева за 3 повече ненавършили пълнолетие деца. Данъчното облекчение за деца с увреждания дава възможност сумата от годишните данъчни основи да се намали с 2000 лева. Днес църквата почита Света Варвара. Според народните вярвания, тя закриля децата от болести, най-вече от дребна шарка. Празникът е наричан още женска Коледа. В народните представи Варвара и сестра Исава, чествана на 5 декември, са двете сестри на Свети Никола. От тях Сава е по-добрата. Винаги върви след Варвара и я моли да не пуска от ръкава си ледени зърна по нивите. Двете сестри подготвят празника на Свети Никола. За това се казва: Варвара вари, Сава пече, Никола гости гощава. Света Варвара е живяла по времето на император Максимиян в град Илиопол. Заради вярата си в Бога тя умира в мъки от ръката на собствения си баща. В православието тя се смята за покровителка на починалите от внезапна смърт, които са нямали време да се покаят и пречистят, както и на миньорите и на военните. В някои райони на страната Света Варвара се счита за покровителка на децата от болести, по-специално от дребна шарка, и хората я наричат баба Шарка. Жените месят и раздават за здраве къпани питки, намазани с мед. В Добруджа вечерта срещу празника приготвят трапеза за баба Шарка, на която поставят паничка с мед, медена питка, съд с вода и пешкир. Друг обичай е да се вари фасул и да се слагат по няколко зърна на коляното на детето и то да ги изяжда без ръце. В други райони Света Варвара се почита като покровителка на домашните птици. Празникът се нарича още женска Коледа, тъй като девойките се пременят, обикалят домовете и пеят песни за здраве. Народният обичай Варвара пресъздадоха днес жителите на хасковския квартал Болярово. Възстановката бе направена в Народно читалище Пробуда. Събитието постави началото на празничния календар на община Хасково. Инициативите за коледните и новогодишните празници ще продължат до края на месец декември. Обичаите, свързани с празника, се изпълняват различно в различните части на страната. В Хасковският квартал от ранни зори жителите започват с приготовленията. Те приготвят постни питки и варят царевица с захар, които прикаждат с тамян.
Това нещо се раздава първо на децата и на животните, и после на кумши, на близки и роднини. Това нещо го правим всяка година за здраве. Според народните вярвания, света Варвара се счита за покровителка на децата от болести, по-специално от дребна шарка, и хората я наричат баба шарка. Питките се намазват с мед и се раздават на децата, като се вярва, че така ще бъдат защитени от болести. Каква риба ще консумирате и как ще приготвят за Николден? Попитахме хасковли днес. Каква риба и как ще приготвите за Николден? За Николден обикновено шаран. Който не може да се улови, отива на магазина, купува я, гледа да е пресна рибата, познава се по очите, трябва да са бистри очите и самия цвят на рибата, да не е престояла повече от 2 дни в магазина, да е пресничка, или може да се изпържи, или пък да се напълни в тавата. Пълнят я и с орехи, и с лук, суган, може и с ориз. Кой както желая. Мисля да купя толстолоб и да я изпържа, може би. Най-вероятно така ще направя. Рибник правя. Рибата го очиствам, осолява съм, изпържвам пръза, ориза изпържвам и го слагам в тавата и слагам рибника отгоре и поправка слагам и това е. Печа го, готово е. Традиционно шаран с много люспи, пълнен и това е. С домати, с кромитлук. Това ще бъде. Ами шаран. Изчиствам шарана хубаво и след това запържвам лук, малко доматен сос и след това малко кайма. Това всичко и орехчета. Начукани хубаво орехчета, слагам ги вътре, напълвам шарана и малко масло отгоре. Олио. Значи слагам отгоре на шарана и го слагам да се пече. Купих си пастърва. Ще я приготвим с домати и лук и подправки. Обикновено за Варвара аз винаги правя почти повечето, макар че искам да е разнообразно. Правила съм и пържено, правила съм и печено, шаран и скумрия. Скумрията правя с ориз, прас, рибник го наричаме и най-много обичаме това. Но не изключвам и шарана. Шаран съм правила, понеже знам, че люспите символично говорят за богатство, говорят за напредък, за благополучие и така нататък. Правила съм и шаран, пълнен с ориз, гъби и орехи. Но скумрията най-много не я предпочитаме в рибник. На всички е известно, че на Николден се консумира риба. Аз специално ще купя скумрия, като я изпичам в фурничката, обаче в тези пликове. Много вкусна става, като предварително се измива. Изчиства се добре. Набоцкваме с величка от един и другия край и осоляваме, постоява малко и после я пъхам вече с тези пликчета в фурничката до добро изпичане. И после с гарнитурка от картофи и други. Сега може и зеленца да се сложи и тям подобни. И празнуваме в Николден. Пълнен шаран. Вътре с орехи, лук, суган по-селски и в тавичката отгоре лимонче, доматчета, така. Международният турнир по борба за деца в Димитровград вече ще носи името на легендарния спортист Еньо Вълчев. Надпреварата ще се проведе тази събота и неделя. Името на легендарния български състезател по борба свободен стил Еньо Вълчев ще носи вече международния турнир по борба за деца в Димитровград. Олимпийският шампион е свързал живота си с града край Марица,
а с големите си постижения в областта на спорта е пример за подражание на младите спортисти. Припомняме, че международният турнир по борба за деца ще се проведе тази събота и неделя в спортна зала Младост. 9-то издание на надпреварата е организирано от Федерацията по борба, Спортен клуб по борба Димитровград и общината. В него ще вземат участие състезатели от 20 клуба, сред тях 7 чуждестранни от Молдова, Украйна, Македония и Турция. Днес се проведе техническата конференция на турнира, а началото му е утре, 5 декември от 9 часа в спортна зала Младост. Такива бяха новините днес. От екипа ни хубава вечер и приятни почивни дни, дами и господа.